Абе, що? Чакай, бе, да качим от тая, бе. Добре, аз стрелям. Не, по-дясно. Да не разгуби нея. Просто оцелото значи за него, защото той какво прави? Той го ходи минус. Той крават каубой. Има там неща. Вътре. Трито. Събуда му се увеличава всяка година, защото примерно на година му се раждат 6-7 кон. Трито, не е, бе. Самото си ги коли. Събуда му се увеличава там примерно с 5 коня. До година. Пърчо малко навел. Бъй! Не са виждали вода, които са виждали синове. Той не ги пипа, защото когато е отклонител на затворен отвор, ти спане, той просто мъж се отива и ги удра там и ги оправя. Женските не ги пипа. Само вкарани в небето, она се оправя сам. И после небето му е работи. Трябваше по тая елита разцепи да стреляш по нея.